Здравейте! Днес ще ви покажа как може да се направи full backup на Windows Server 2008 и след това да се направи Bare Metal Restore, като се използва Windows Recovery конзолата. Идеята на Bare Metal Restore е, че може да възстанови Windows, когато нямаме дори и зле работеща или каквато и да е операционна система намерена. Например, ако имаме изгорял хард диск, го подменим или се подмина целият сървър и така нататък. По този начин ще може да си направим бекъп на System State и на цялата информация, която имаме на самата операционна система, и след това с Recovery конзолата да направим рестор на тази система. В случая аз ще само да си изчистя и самият хард. Ще направя бекъп на отделен хард диск, като препоръчително е винаги да се прави на отделен хард диск, даже когато се прави full backup. Windows няма да ви предложи опции да направите бекъп върху самото C, където е самата инсталирана операционна система. Самият бекъп като инструмент може да се подкара след като се инсталира фичера за бекъп. Инсталира се, разбира се, от сервер менеджера. Трябва да си го добавим като фичер. Аз ще добавя и Command Y Tool, няма да го използвам, но все пак може да се добави, да се слага Command Y Tool, също трябва да бъде добавен, да има със сигурност и PowerShell мод, ако, например, по някаква причина е изключен. Инсталира се бързо, също така не иска и рестарт. Инсталиране. Вече имаме и допълнителна опция за Windows Server Backup. Може да се прави Backup Advance, което ще го направя аз в момента. Също така може да се направи schedule на бекъпа, кога да прави бекъп, например, да извън работно време, за да не се натоварва самата система и юзерите да могат да работят нормално. Protection, Backup Advance. Избране full backup, което ще е бекъп на цялата дейта върху сървъра, апликациите, също така и System State на системата. Пита ни къде да направим бекъп. Не ни дава опцията да си избереме диск C, на който ще правим System State бекъпа. В случая ни пита, че D е селектирано също да се направи него бекъп, което няма смисъл, защото де факто ще направим бекъп на D, където ни е бекъпа, което определено няма смисъл. Затова се казва да не прави бекъп на файловете в самото D. И сега ще се стартира бекъпа, като докато трае бекъпа ще покажа и какви неща имам на C и на какви тулове са инсталирани, за да може след това да проверим дали са се бекъпнали както трябва. Така, едното е в C. Аз съм сложил папка Installs, в които има някакви инсталации, не са инсталирани, просто като фолдър с документи, които ще видим, че ги е бекъпнало. Също така съм си сложил някои политики в домейна. Нека да ги видим и тях. Да, с стартирането на бекъпа малко и системата почна да се затормозява. Нормално е, не ми е много мощен самия компютър. Така имам конфигурирани и сетнати две политики, които после ще ги проверим дали също са прехвърлени, и също така в домейна съм си задал
групи, юзери, компютри и така нататък. Може също да го видим. Така, имам си юзери, разложил съм си някакви групи за измислена от мене корпорация, във всеки сложил компютъри, не във всеки, разбира се, юзери и така нататък. Това също ще бъде копирано. Ще спра видеото, докато прави бекъп и ще го възстановя, когато вече е готово за пружина там. Бекъп е готов. Ще загаса машината и ще симулирам, че е сменен, да кажем хард диска. Как ще го направя? В случая просто няма да изтривам, ще преименувам виртуалния хард диск, който е в момента за този сървър и ще направя нов, на който няма да има инсталирана операционна система и ще бутна от бутващото CD за Windows. В случая на този ще му направя да знам, че е счупен. Така, и ще си направя нов, като този е хард диска, на който направих бекъп. Така, трябва да има и... Сложил съм го вече CD-то, за да бутна от него. Така, казва, че не го намира. Премахваме го. И си задаваме нов хард диск. Да си гледа. Ще го кръста New по същия начин. Така. Нека само да стартираме в BIOS, за да видим, че зарежда през CD-то ще бутне. Да, през CD-то е зададено. Така, сега ще бутне от Windows и ще влеземе в Windows Recovery Tool, за да може да направим recovery от вече създадения full backup с System State и да направим Bare Metal Restore. Нека да е по-големичко. Нямаме тази опция. Добре, нека оставим така. След като си избереме езика за клавиатура, трябва да има Repair Your Computer. Не намира никаква операционна система, затова Windows ни предлага да рестораме компютъра от имидж, който сме направили по-рано. При този файл на Windows автоматично бекъпа, който имаме на другия хард диск, като ще хване най-новия бекъп по дата. Избираме Next. Next. Рестораме. Това казва, че ще е формат на диска. Съгласни сме. Така, сега ще започне процес по Restore
който трае различно време, зависи колко ни е голям бекъпа, което от своя страна пък зависи колко файлове сме имали, които си сме бекъпвали, колко фичери сервиса сме подкарали допълнителни на самата операционна и така нататък и така нататък. Ще паузирам сега отново видеото, докато рестор процеса трае и след това ще продължим. Копира се рестора, иска рестарт. Няма да бутваме този път от CD. И сега вече ще се рестартира и вече трябва да си е на външен вид и на функционалност, както преди да крашне Windows. Т.е. преди да сменим хард диска, както го направихме в сценария. Докато зарежда самия Windows, аз пак ще паузирам и ще се върна, когато вече е заредила. Така зареди Windows до момента да поиска парола. Паролата си е същата, както преди да сменим хард диска. Сега ще направи последния preparation и ще сме готови. Добре, остана само да проверим дали нещата, които сме си бекъпнали, са ресторнати, което е и главната цел на бекъп упражнението. Installs ccd. Нека да видим в домейна всичките групи, юзери и компютри дали са се прехвърли успешно. Да, и тях ги има. Също така трябва да ги има и политиките, които си бях направил. Да, и политиките ги има. Това си е все едно, нищо не се работи си абсолютно нормално сървъра. Нека само да видим, че и в момента виртуалния хард диск е new, който си го направихме. Ето го и стария, който е dead. Така, това е в общи линии как се прави Bare Metal Restore от Full Backup на Windows Server 2008 R2. Благодаря ви за вниманието. Чао, чао!